Здравейте хора, вие сте с Ангел ТВ. Днеска пак ще имаме епизод без тема. Нали? И ще го включа към плейлиста. И моля, който ми е приятел, който ме гледа, да отиде и да се сабскрайбне на канала Бойко Гелев. Те са два канала, той е само един приятел ми на два канала. И моля, ако може за моето. И сега отиваме в непространството. Видало изфътиш. Сега. Значи, влизалка, кристал, слон, ключове, дистанционно, химикалка, лепило, пострилка, гумичка. Няма какво да правя. Само мога да скучая. Пример, двигател. Също става. И ако гледате, моля, режте клиповете и се сабскрайбнете, който гледа от GTI Real Life. Thanks. Ромпа. Да, видяхме нещо друго. Знам, че съм зле, не струвам в правенето на клипове, ама какво направим? И в Принца на Персия. И довиждане от мен. Гледайте. Играйте на PlayStation и се забавляйте. Довиждане от мен, Ангел ТВ. Чао!